Здравейте, скъпи телевизионни зрители! Балкан Фолк започва. Аз съм Весела Кънчева, а до мен е специалният ни гост днес. Това е господин Михаил Дилгеров. С него е винаги много приятно да се разговаря, но тази днешна наша среща има два конкретни повода. Първият от тях е юбилея на господин Дилгеров, 80 години. Казвам ви честито. А вторият е издаването на книгата му «Български песни и обичаи от Великотърновския край». Как сте, господин Дилгеров? Ами добре съм, за сега чувствам се здрав. Уважаеми зрители, за този брой на Балкан Фолк с колегите сме подготвили кратка видеовизитка на нашия гост, която ви предлагам да видите сега, съвсем в началото на разговора ни с него. Ето каква е биографията на господин Дилгеров. Михаил Минчев Дилгеров е роден в село Добридял, Великотърновско. Завършва средното си образование в Горна Оряховица. През 1955 година се дипломира със специалност начален учител в Велико Търново. Учи музика в Пловдив, специалност диригент на народни хорове и ансамбли. През 1957 година, 58 е назначен за учител в село Виноград, където основава първият детски народен ансамбъл, който на Републиканския фестивал през 1959 година е награден с златен медал и парична награда. От 1968 година работи като методист в окръжен пионерски дом Велико Търново, където основава детско-юношески фолклорен ансамбъл «Българче». Ансамбълът е награден с 5 златни медала и става представителен на 4-я Републикански фестивал. През 1980 година в Хасково колективът е удостоен с първа специална награда. Михаил Дилгеров е носител на наградите Орден Кирил и Методий втора степен. Наградата Велико Търново през 2004 година. Тя му е присъдена за значителния му принос в съхраняването на българското фолклорно изкуство. Същата 2004 година Съюза на българските музикални и танцови дейци по повод 70-та годишнина на господин Дилгеров и 45 години диригентска дейност му присъжда за високите художествено-творчески постижения «Златна лира». Към настоящия момент ръководи хор за автентичен фолклор в село Леденик и хор за обработен фолклор в село Шемшево. Господин Дилгеров, нека да разкажем първо как премина юбилея, за който споменах в началото на предаването. Знаем, че е имало специален концерт, много гости, много поздрави. Юбилея мина много добре, имаше много гости, много поздравления имах. Най-учебиващото е това, че моят ансамбъл детски се извиса цялостна програма на юбилея, което просто ме трогна. Преживях го малко по-трогателно. Мина всичко добре, там и колегите също бяха, поздравиха ме по случай 80 годишния ми юбилей. Имаше ли някакъв специален жест по време на този концерт, който ще остане в сърцето ви? Жест е това, че имаше представител от Международната фондация «Фолклор», който специално ме поздрави от Съюза на музикалните дейци. Това беше още по-трогателно. Усещате ли признателност у хората, у тези, на които сте подал ръка в началото? Имам признателност от тях, защото те бяха всички в салона. След това останахме само с тях и се спомнихме, нали, преживяванията през тия 30 години съвместна работа с тия млади хора. И наистина, сега като ги видях, те вече са възмъжали, поели са професия и не музиканти, други в обществения живот, като служители, лекари. И това е една голяма радост и голямо щастие. А кои ваши ученици днес са сред известните фолклористи? Говорим за певци, музиканти.
Те са много, които са като участници в отделните ансамбли, но имам една, която е била също в Българши, но след това отива в София, се явява на конкурс за мистери на българските гласове. И за радост я приемат и сега е солистка в този ансамбъл. Това е гордост за Велико Търново, че имаме представяли в този прецизен състав. Как се казва тази дама? Виолета Петкова се казваше. Сега по мъж не мога ви каза как. А други имена можете ли да посочите? Митко Димитров, който е завършил също в Пловдив, сега е доцент в нашия университет. Лъчезар Тодоров, прекрасен музикант. Той е диригент на професионалния ансамбъл Искра. И много участници също в този професионален ансамбъл участват като хористи. Но има и други, Веселина Петрова, мисля, че беше, която е в Пазарджик диригент. Има и други, които въпреки, че поемат вече друга професия, те пък са добри специалисти. Пример, който беше също в оркестъра, Божидар Ангелов, един добър хирург. Той, за да си бъдеш лекар, трябва да си добър музикант, защото много ритъма на сърцето, звука и така нататък. Трябва да се справиш с това и това е в помощ в неговата професия. Също е и Свилен Маслянко, също беше много добър тамбурист, а сега е известен хирург в София. С много хора сте запалили искрата. Да кажете сега как пламна тя у вас, тази искра, която запали силната и нестихваща и до днес любов към фолклорната музика. Бях запален още като малък, като дете. Майка ми беше много добра певица. И от тогава има голяма обич към българския фолклор. Като ученик в прогимназията в село, моят учител по пеене беше много добре подготвен. Аз имаше хор за масови песни. Бях също солист. Това, но влечението ми беше все към фолклора и това се реализира вече, когато станах учител. Вече споменахте и вие, зрителите и във визитката видяха, че вие сте създател на детско-юношеския фолклорен ансамбъл Българче, който днес е към Общинския детски комплекс в Велико Търново. Нека да се върнем към началото. Разкажете ни повече кога беше то, как точно се случиха нещата, за да го има Българче. Премина на работа тук в Търново като методист и ми поставяха първата задача, която беше да съставя такъв детски ансамбъл, защото имаше вече такива ансамбли открити в София, в Горна Ряховица, в Казанлък, в Толбухин. И ми поставяха задача и тук да основа такъв. Аз отначало се двоумях, защото знаем, че Търново това е един град с развита класика, имаше окарията, така нататък, школа на хор. И трудно се пробива с фолклор, но все пак се заех. Входих всички училища, имах много учители, колеги, които ми помогнаха да ми дадат такива музикални деца. Събрах отначало около 60 деца от тях, за Народен оркестър отделих 30 и почнах работа с тях. Набавих им инструментариум и бяха много, много меръкли, много, как с голям ентусиазъм работеха. Даже и в междучастията, имаше голямо междучастие, идваха. Беше ви залата на това самолъцката чершия. И
И в междучасието идваха даже и да питат за някои неща, трудности, които са срещнали при обучението си с гадулка, с кавал, с гайда и така нататък. И май месец, Захарно петли по телевизията, първото предаване беше. Това вече беше голям ентусиазъм. Това много ми помогна вече за набирането на хорове със слаб. Излъчиха децата по телевизията, да, така ли? Да, по телевизията, да. Хора вече по-лесно го състави, защото се получи един ентусиазъм от децата и знаеха вече за какво ще се върши. Нали, видяха го. А танцов състав имаше, да. Тук заварих вече в пионерския дом такъв танцов състав, но нямаше ръководител. Тогава се обърнем и към методичния отдел на културата и ми посочиха за на Иван Домов съпругата, Милка се казваше. Mm-hmm. С нея започнаме най-напред, но тя си беше специалист танцор. Нямаше специалност на хореография и понеже бях и в секцията в София, така с колеги споделих и те ми предложиха Майя Ангелова. Тя после стана съпруга на Борислав Ангелов, но така или иначе дотели да работи в Плевен и ни напусна. И тогава вече дойде наш момиче Бонка Бонева, което състава почна в цяла форма с ръководител на оркестър, с ръководител на танцовия състав. Нещата бяха комплектовани. Бе комплектовани вече и почна ми сериозна работа. 70-та година вече почна и турнета и това ентусиазира децата. С голям мирак идваха, заобичаха българския фолклор и беше вече лесно, пътя вече като се разкриваш, че си, да.
Колко скъп ви е днес този ансамбъл? Наистина ми е скъп и сега, като ги видя, веднага сълзите ми неминуемо. Даже и сега в момента, нали, си спомних за тия индустриализирани деца. И малко се умъчнява човек, наистина. Това е като една рожба. Колко е мила на майката, така е с мен. Точно тези деца, които ви умъчняват и сега, ви предложиха за почетен гражданин на Велико Търново през 2015 година. Има такава инициатива. Как гледате на нея? Появиха ли се и тогава сълзи, когато разбрахте, че... Аз скоро се научих Ивелина Гулишева. Тя е най-голямата ентусиастка в това отношение. Тя е твоя колежка, мисля, че... Да, позната е на зрителите, като да. Ивелина Русинова. И тя донесе тая новина, че са направили някакво сдружение от 30 човека, които влизат. Николай Илчев, господин Даниел Панов. Той също беше... Кмета на Вестарата, столица на Велико Търново. Ето как от тия деца стават добри ръководители. Виждате града как се разраста и как се разхвалява. Много са великотърновците, да, които да, много, са минали през да. Българче. Няма начин да не ви е стоплила новината, да. Че сте преминали. Наистина ме стопли, ми зарадва, че имам признателност и от бившите и признателност сега от обществеността на Великотърнов с това предложение. Да не се реализира. Горо-ле-горо-зелена, дал
Нека сега да продължим с работата ви по събирането на материали и публикуването на тази много ценна, не само за великотърновци, но за всички българи информация. В книгата «Български песни и обичаи от Великотърновския край». Малко повече за идеята. Как, кога, как се зароди? Това се зароди още като бях учител и съставих този детски ансамбъл в Виноград. Нямахме материали тогава, нямаше списания, които да излъчват, да има пиеси, да има песни. И съм събирал от носители такива на фолклор, които са били от самото селище, съседните села, там Паиси, Горски Горен, Тръмбеш, съм бил в Камен, също съм бил, оттам почнах. И тия материали за радост съм ги събирал, на магнитофон съм ги записал, след това съм ги дешифрирал. Да продължих работата си, то вече тук, когато постъпах на работа в Пионерския дом. И стана, нали, бях методист, това ми беше и задължението да обхождам, нали, отделните села и да помагам на колективи в окръга. Тогава се провеждаха в селата най-напред, провеждаха фестивали, след това в районите, след това в окръзите, чак тогава минава в Копривщица и в по-големи. Имаше един подбор на кадри. И понеже знам, че ще ми трябва за ансамбъл българските материали и съм записвал. Голям късмет, че съм записвал имената, носителите, нали, коя година е, кои са, от кое селище са, къде са ги пели тези песни, дали на сватби, дали на коледуване, дали на това. И как възникна, нали, да направя тая книга? Имаше една изложба на фолклор в окръжната библиотека при Иван Александров. И Скинчи Иванова, аз се помолих, нали, да, като тя... От отдел култура, община Велико, нали, да присъствам и да видим. И слушаме от всички области, от Търновски, от Средна Северна България, няма. Питаваме, защо няма, нашите предци не са правили сватби, не са коледували, не са празнували празници и така нататък. Ама не можахме да намерим. И аз тогава се взех здраво, дето съм събирал касети, и почна дешифриране на песните. И така успях в началото 200 песни, след това пак още 100, така да, етапи. И стигнах до 464 песни и 20 обичая, които съм записал. И реших да има и Търно, да има такива, нали, да има фолклор, да има песни, да има обичаи за поколението, да остане... Това ли е основната ви цел? Да, да запазите, да, всички, да, тези, да, песни, да, обичаи, този фолклор, за, да, поколенията? Да се съхрани, да се популяризира между колективите, между населението. Какво би се случило с тях, ако вие не ги бяхте записал и не беше се появила тази книга? Ами, такова каквото се случи, имам сега още около 1000 песни, направени в сборници. Те могат ли да бъдат забравени? Ако нямаше? Ако не ги бяхте записал. Ами, забравени ще, защото сега пак участвам, нали, в журтетни комисии и виждам как колективите ползват песни от радиото, ползват песни от други фолклорни области, а от севернешкото, от Средна Северна България, рядко така колективи са, там където има носители, са използвани, но където няма, ползват от другите фолклорни области. Да уточним още веднъж колко са песните точно в сборника. Трябва, може би, да обясним и на нашите зрители, че освен самия текст, има и нотите към и тях. И ноти, да, да. Те са записани напред на магнитофон и от магнитофона са дешифрирани. Да, като нотен материал, нали? Като нотен материал, да. И като текст. Значи, освен текста, нотен материал, също и пиши носителя, който е, и къде са петите песни. Те са разпределени по
по сезони, зимни, пролетни, летни, есенни. Ето тук има от село градина, Великотърновско, Не, от целия окръг, от целия окръг. Да, Въглевци. Само това се изисква от един ръководител да е нотно грамотен и няма да има никакво затруднение за популяризиране на тези песни. А една песен само един вариант ли има? Не, има няколко. Например, в Лидиник записаните песни, като ръководя в Дебелец или в Беляковец, срещам текста същия, изменена мелодията. Това показва, че нали, песента, като се предава от уста на уста, среща някой добър певец и прибавя някакъв мелизъм, някакво кръшение или прибавя част от мелодията, но текстът е същи. След толкова много работа с народните песни, успяхте ли да си отговорите на въпроса какво е народната песен за българина? Народната песен, това е че един народ няма ли фолклор, няма ли преживявани, които са го възпели в тези песни, той не може да запази своята идентичност като българин. Това е и нашата цел, да съхраним тия песни, след това по съставите да ги популяризираме. И сега напоследък създадоха много такива автентични хорови, където и от моя сборник вече има песни, които се заучават по празници, примерно по Бабин ден. Има също от този сборник песни, които се пеят. По Гергьо ден на люлките също има такива, обикновено от децата се пеят тия песни. Това е духа на българския народ. Не се ли запази този свод, не се ли запазят тия традиции, които са били на нашите предци, то загубваме се като нация, като българи. Какво трябва постоянно да черпим, да пием от този жив избор? От този избор, разбира се, да. Затова нашия фолклор навсякъде е прият. Навсякъде, никато бяхме на турнета, винаги ни аплодираха и се възхищават от нашите ритмични танци с прекрасните народни песни, с хубавите пъстроцветни носи. Ето сега не само това, срещам начесто в Америка хубави състави, които участват и българи, участват и американци от тях. В Финландия също, в Унгария също. Така че българският фолклор е обичан от всякъде и той е интересен. Какво го прави уникален? Уникален го прави с разнообразие в ритмична форма. Тук има различни ритми. Те затова не могат да, като почнат да играят, въркват, отчитат 1-2, 1-2, ама ето, има 1-2, 3, раз, 2, раз, 2, 3, раз, 2. Е малко по-друго, но им пък е интересно. Интересно е. И затова веднага се фащат, макар че бъркат, но привлича. Привлича ги. Няма да скрия и това, че вие освен, че събирате и съхранявате всички тези народни песни, вие сам създавате. Нали така? Да, защото конкретно, ай да вземем за Бабин ден. Там и на песен, когато влизат в при бабата, но има и други песни. От градски тип също съм направил. Ето сега на моя юбилей пиеха една за Търново на песен, която просто съм просълзи, защото изпълни много добър състав от Дебелец.
доста песни имам, но залегнал съм направо на автентичните песни, тия, от които съм ги черпил от носителите в различните села. Както видяхте, не само тук в нашата община, но има и от Еленския край, има от Свищовския край. Цялата област. Цялата област. Това е, тая книга я прави уникална, че не само от, нали, от Леденик, от Беляковица, от Дивелица, това, но... Районя около Велико Търново, да. Конкретно. Господин Дилгеров, какво най-много ви пожелаха вашите ученици, всички гости по време на юбилея? Най-много здраве ми пожелаха да продължавам. Аз наистина се продължавам. Пак работя си с леденишкия състав. Тая година взимах би три златни медала. Като обичай, като група и като индивидуални песни. И също имам и грамота от Министерството на културата. Специален поздравителен адрес за високо, за съхранение на народното творчество. Продължавам същия дух. Вие какво си пожелавате? Здраве! Здраве, най-вече. Здраве. Най-вече здраве и още поне 80 години. Да. От сърце ви желаем всички ние да пребъднат в годините плодовете на вашия труд, да се знае и помни името ви, както е било. Благодаря ви и за вярното приятелство към организационния и творческия екип и на Балкан Фолк и на Еврофолк, защото вие от самото начало на Старопланински събор Балкан Фолк сте член на журиращата комисия. Готов сте винаги с съвети, с добра дума към нас, прецизен към всички участници. Сърдечно ви благодарим за всичко и за това интервю, специално за зрителите на Балкан Фолк. Уважаеми зрители, с вас ще се видим след малко в минутите на класацията ни «Песен на месеца». Останете с Балкан Фолк. Уважаеми зрители, сега нека да чуем отново четирите песни, които участват в класацията ни «Песен на месец януари». Гледайте и слушайте внимателно, за да може след това лесно и бързо да направите своя избор.
Петрунко, мори малаймо, бре, Петрунко, малаймо, ме все йодиме, мори йобидо, все йодиме, йобидо, ме нигде йоро, мори не найдо, нигде йоро не найдо, ме ваше село, мори дор трио, ваше село дор трио, ра първо йоро, мори Петрунки, първо йоро, Петрунки, Петрунчица мори Йорово, Петрунчица Йорово. Йоздол иде мори Лудома, Йоздол иде Лудома, до Несефана мори на среда, Несефана на среда, та Найсефана мори на тане, Найсефана на танецу, на танецу мори до Петрун, на танецу до Петрунка, с печико си мори китаро, печико си китарон, и с нозе си мори чеклика, с нозе си чеклика. Това са нашите предложения. Сега прекрасно знаете, че е ваш ред да гласувате за тази песен, която ви харесва най-много. Три са вариантите да дадете своя глас. Единият е като ни пишете на адрес град Велико Търново, пощенски код 5004, пощенска кутия 27 за Балкан Фолк. Вторият вариант е да ни позвоните на телефон 062 62 34 64. Има още един трети вариант, то е да ни пишете в интернет на адрес balkanfolk@eurofolk.com. Сега е време да си кажем довиждане. Слънце и приятни емоции от целият ни екип, дори и в студения януарски ден.